участвахме на Евровизията, на детската Евровизия в Роттердам. Бяхме седми тогава и до сега никой не е успял да бие нашето постижение, което доказва колко сме яки. Следващата песен е първата българска песен, достигнала до номер 1 в MTV чартовете, наречени World Chart Express. Това е Бояна. Тя ще изпее много готино парче, което през 2008 година достига второ място в класацията на MTV Европа World Chart Express и то е на Криста и се казва "Това, което искаш". I could
Следващата песен е от 2007 година, от албума "Идвам към теб" и се казва "Сама". Сингъл в подкрепа на борбата против трафика на хора. Световната му премиера е на 24 март 2007 на концерта "Звездите на Европа", посветен на 50 годишната на Европейския съюз, излъчен по 56 национални телевизии по цял свят. Музиката е на Живко Петров, текстът е на Любо Киров и ще ви го изпълнят Марина и Мони.